И здравейте, пичове, аз съм Арми Геймър. И с мен е... Васил Бомбичката. Той се казва Васил Бомбичката, защото... Кажи здрасти, бе. Здрасти, аз не съм гей. Така, значи... Днес ще играем Eglars, което е много тъпо. Не знам за какво. Така. IP-то на този сервер, адреса на този сервер ще го има в описанието. Но влезете и го видите. Има... Дайте какво е. Така, има. Survival PvP, Creative, Kit PvP, Fast Build, Hide and Seek, Bow, Eglars, Skylars и Build Battle и две лобита. В тези две лобита, това е лоби 2. Ще ли попълня? Ще се върна, когато си напиша паролата. Отново съм тук. Трябва просто да си напиша паролата. Да си напиша аккаунта. А това е лоби 1. Окей, лоби 1 не мога в лоби 1, не знам за какво. Така ще играем Eglars. Окей, за какво говориш тихо, Василе? Къде аз знам? Влизаме в този сервер и ставаме... Зелен. Ставаме Люлав, защото няма каквото да станем. Само Люлав и Розов можем. И чакаме да почне игра. Окей, Василия, говори си нормално за какво трябва да шепнеш. Не знам. Просто не знам. Той не знае нищо. Спа това е Васил Бомбичката, не знае нищо. Не знам много, знам и за Майнкрафт. Дали кажа, че играеш Майнкрафт? Веднъж. Веднъж. Не съм казал сега, че обичам Майнкрафт също. Вече имам 150 коинс. От кога? Аз ще там убих няколко души. Да. Окей, значи когато убиваш, ти дава коинс. Когато убиваш, си убиваш хора. Това е най-просто. Когато убиваш, си убиваш. Не ли когато убиваш и вземаш точки? Когато убиваш, убиваш. Хаштаг, когато убиваш, си убиваш. Хаштаг, когато убиваш, убиваш. Така, значи. Почти се. Този малко го мразя, но... Какво направим? Така, значи почваме с меч. Като помните чойтари. Читари. И каквото нещо, което ще направим, да си купим броня, защото... Защото сме луди. Ще трябва да се защитаваме. Вече броня. Gold генератора трябва да ни е ето тук. Колко много. Има диамант. Да. И там долу има диаманти. Можеш ли да ги струшиш? Трябва ми кика за да ги струшим. Да. Ще си направиш метална и ще можеш да ги струшиш. Василия, тук няма много карти. Василия, ти защо знаеш за какво се разправя? Кирки. Да бе, знам, да му не ги строиш, а си ги купуваш. Така ли? Че тук, окей. Аз ти дам Сега ще си много купя. глас. Ти играл ли се глас? Това не играл е клас. Така, значи сега ще си окадим яйцето, като не те поведа. Ето така. Обреди го много хубаво. Трябва ми само това мога да направя за сега. Това е за кирки. Така, значи. Но трябва да го покриеш напълно, иначе... Сега ще видим още едно голд ми така. Сега ще си купим с тези голд. Имам меч, затова няма си купувам меч. Ще ми трябва. Ще си купим златна ябълка. златни ябълка. 5. Дай ни 5. Това е много хубаво. Вземем още. Трябва ми и айрон за пържоли, защото само с златни ябълки ще е малко трудно в началото. Само с златни ябълки се спаваме. Затова са измислили пържолите. Да не ядеш ябълки, а пържоли. Окей. Дайте още малко блокчета, защото все пак. Гласувай за сервер. Няма да гласувам за сервера. Не бе, само не съм... Вие съм гласувал за сервера. Така че Василия. Как? Лесно. Аз не дам много What? за Майнкрафт. Ама знае как? Всички, почти всички рецепти. Окей, паднах.
по кибертъпия начин. Да Просто фокнете. по кибертъпия начин паднах. Паднах. По най-тъпия начин. Чакай, на твоите айони има нещо. Нали някакво. Окей, вече разрушиха едно яйце. Това означава, че скоро им ще нападнат. И трябва да си вземеш меч. Мисля. Вземе броня, за да мога ги бием с ръце като... Като поудяне. Защото дори те с меч и... Като го бутни настрани да може да падне от тази тъпа платформа. Окей, аз паднах от тази тъпа платформа. Окей, сега той ще ми разруши яйцето, докато аз падам. Как падна? Умрях. Умрях. Ужас. Сега от кой ще бъдеш? От зелен? Никой ще играе Бил Батъл. То клип ще бъде с минигеймове. С всичко. Хуля така. Добро наистина да напишеш IP-то в описанието. Но ясно. Така. Изчакайте за малко. Тук съм. Ама спах клипа на пауза, така че. Ще от по-скоро. Няма никой. Какво ти ще победиш? Да, за сега съм Не, почна. два плеера. Ми. Мин плеер. Значи. Къде са правилата? Да сме най-малко... Двама, окей, не речем, ние сме двама. И почваме след 47 секунди. Една минута. Почти. Къде вече сме? Не, още сме двама. Аз тук ще седя в тъмнината. То стана светло. Тази тъмнината. Тук стана. Ти си Батман. Така начин. Светна. Светло. Това съм аз. Стив. Стив. Днес ще играем Бил Батъл. И ще набием... Ето тази. Ще трябва да я бием 5. И ето този. И ето тази. Значи две момичета, едно момче. А двама идва. Значи темата ни е... Това е като Hypixel. Почти се. Какво е това? Hypixel е един сервер, който се... А не, каква е тази тема? Замък. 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 Така. Ще победиш, знам го. Просто даваме всичките пулп и на нас си даваме епик и побеждаваме. Значи. Без ето тези двете, така. Така, значи достатъчно съм Трябва да го направиш добър в сигурно. билдването, Имаш твърде много време. за да направим една кола, така значи. Една кола всички ще ти го сигурно, ще ти го направят за пул. Не. Може да направиш някаква величествена, сигурно. Ще направим злато. От злато. Тук. Много добре я правиш златна с камък. Не. Значи. Имам идея покрива да го едно направиш от блокче. злато. Дай ми се дали е станало Конус. точно. Не. Значи тук още трябва едно блокче. Добре. Всяко не е станало точно. Окей, станало е точно така. Сега побързаме, защото тук загубихме малко време. Много време. Много време. Към една минута. Има ли тук оцеляване? Аз не забелявам. Аз ги казах в началото, така че... Да. Само за знаете, Васил бомбичката, или после Васил, няма канал. Не търсете излично да го търсите. Което няма никаква логика, защото... Аз още не мисля да си правя канал. Но скоро може. Няма да Който иска, бомбичката. кога са на колко ще ставиш? Не знам. Той ще прави канал, но не сега. По-късно. Няма да му казвам името, да не вземете да го копирате. Окей. 100% се чува мишката, но не ми пука. Той компютъра се чува как работи.
Компютърът ще как работи, ама пак не ми пука. Скоро може да има по-хубав микрофон. Нали да не му се чува как работи компютър. Или какво може да от камерата. Окей, това беше странно, какво се случи, но... Окей, не знам за какво си взех тези блоки, според мен няма слагам такива. Ще не правим цялата работа. Злато. Не, няма пак да я разрушава сега. Няма да я разрушаваме. Не прави просто един правоъгълник или каквото и това. То стана направи цял замък. Ама аз направих само една кола, така че... Ама тази кола, че такова с пулп. И аз ще дам пуп на всички, така че Василя. Ама няма ти да спечелиш. Никой спечели. Ама някой нали дава там изинг или... Ако някой ми даде нещо по-високо от пулпа си, бай спечели, защото... Но... Ама те ще трябва да го гледат първо и после. Служи малко факли. Факли. Ако не искам. Ако съм над закона, не сложа факли. Ти не си ли? Да, ми стълби. Дай факли. Тук. Добре. Така е по-лесно. Ако имаше камфара тук, ще направиш ти някаква хижа. Ако Каква е такава хижа, бе? тема, ако е такава темата. Е да сложиш някакво един. What? Така се е сложило тук. Не знам. Отпуснато. С магия. Бум! По! Сложи някаква старомодна вратичка. Не да прилича на Кенеф. Това не прилича на стар Кенеф. Кенеф. Вратата прилича. Така, значи тук ще сложим... Прозорец. Ако слагаме прозорец. Откъде аз знам, защото колите сигурно имат прозорец. Не го винете, че е толкова тъпичък. Не съм тъпичък. Просто не мисля в момента. Как го направим? Така, значи да, така. Туф. Прозорче. Не, от тук може да се стреля, от това може да се стреля. Или да повръщаш от там. Как ще повръщаш от Или там? да пикаеш от там. Пак казвам, не го винете, че е толкова тъпичък. Не съм тъпичък. Как си тогава? Умен. Така и така. Да си. Много ниска. А ти оставях от още 2 минути. What? Това беше срамно. Оля, Василий, ти мога да не се чуеш. Моето да не се чува. Ако не чувате Васил, не си мислете, че ти си говоря сам. Има човек до мене. Ще може да не го чуете. Няма как да не ме чува. Ти нямаш микрофон на слушалките, така че... Има микрофон на слушалките, Василий. Да. Не го видя. Той не ми види. Той не го винете, че е слабичък. Не съм сляп, просто не видях. Аз ти виждам само едната страна от лицето в момента. Как така? Ами, даже Така. Не съм тук. не съм казал, че си тъп. Аз чух, че Аз му казва, че си глух. Но не е научно доказано. Що ти трябва толкова? Сре. Сутър. Стреля. Чай. А магията на книга, реже. И странна защита. Така, значи трябва ми безкрайност. Той без това на креатив е безкрайна стрела. Да, това аз на къде влизам. Да, така, значи тази стрела не ми те. Посочваме е тук. Окей, си го запазя и... Ма не... Татара.
имаш 40 секунди. Побързай, така ще... Чакай, аз съм готов, е. Ама ще ти е такова по... Защо не направи покрив поне? Чак. Кулите имат ли покрив? Да. Имат нещо като конус, покрив като конус. Но да направя набързо. Понеже нямам време. Оли трябва да направя набързо, ще нямам време. Скоро ще... О, 13, 12, 11. Просто... Да. Толкова. О, така. Значи, какъв то? Какво е на по-то? Това е пул. Така. Я виж. Добре, сега не мога да изляза. Ще не мога да изляза. Ако мога да изляза, окей, ама не мога да изляза. Много те успешно. Разпочнам си спамя. Значи ето моето, даваме, така че аз съм не мога си даваме пикама. Чакай, аз моля отвора вратата. Да ги отворя да влядат вътре така. Дайте ми епик. Ето ми дава пулп, виждам. Кой ще ми даде да? О, това ми дава такова. Жълто. Осъм. Ти ще спечелиш. Бул. Какво съм направил? Не, чакай, това може да е готино. Все пак, нали казваш, ще го правиш на всички. Не, ще е готино. Не. Това си е за пулп. Не, аз ще му дам лото пулп. Не знам. Ма кефи. Да, аз печеля. Не питайте, защото ми е такова името, но... После си го издрал. Спечелих. Ще да даде пулп на всички. Не, такива работи. Има такива работи. Окей. Сега ще направим една игра и на Fastbuild. И може би и на... Кит. PvP. Fastbuild. Да, е някакво. Fastbuild е ново. Не знам дали е ново. Аз съм виждал как играят някои игри. Но предпочитане е българин. Тук така. Така вече почнахме. 13 секунди, 12 секунди, 11 секунди, 9 секунди. Това е Go Power Rangers. О, да, това е много яка игра. Ама те са копирали от Hypixel или от друг сервер, беше не знам как се казва. След по Fastbuild си е известно и е готино. Защо? Защо на мене? Да, трябва да знаеш да го направиш точно. Окей. Едно оцеляване. И какво това, че не оцеляваме, Василе? Пречи ли ми? Тук си стройкаме. Не, точно така не. Нямаше толкова, нямаше само една фенс. Един кол по-скоро. Това ли беше? Не. Опа. Маше беше така, не знам. Бързо. Другата страна. Умря. Защо съм умрял? Гуен пазителя. Не се смеши. Значи, втора съм. Точно Оле, така на беше май. На всички това съм направи две. Така, аз съм. Не съм аз. Окей, продължаваме. Ти се чути ли? Не. Ти видя ли картината изобщо? Нали? Така. Аз видях само 3 колблокчета. Изядърво. Върху едни около. Ти стигнат. Не е така, имаш само висока стена отзад. Просто... Аз не съм вече загубила. Моето е най-перфектно тук. Съм вече съм загубил. Това, че съм го направил, не означава нищо. Той пак не го минете.
Не съм тапак. Никой не е казал такова нещо. Не беше така. Аз си печеля, аз печеля. Да, ама не го направи точно. Какво е това? Ама аз печеля все пак така, нали? Да. Ту-ту-ту. Че, значи имам победи 5, перфектни постройки 43 и загуби 32. И това е готино. Те автобусове си опирали. Сега казах, че ще играя на каквото е. Казах, че ще играя. На PvP. PvP. Сега, аз Хайде ти, това е хиперяко, нали си блок, че да знам се криеш. какво е това. Но то няма никой, така че няма смисъл да играе. Не знам с какво спомням да ги отворя. Ето тук има няколко играчи. Няма ли? Защо никой не играе на Хайде си по това време? Защото това не е саратон. Значи PvP. Чекай. Значи вижте ми ранка, аз съм... Не знам какъв то ранк. Какъв то ранк? Кога ще? Не знам. Immortal ранк. Immortal, да. Значи остават ми тези три неща да си купя и съм си купил всичко. И съм си купил всичко, така значи. Само Почваме да защо ги- не си взел това кита? Кит Пайро, защо не си взел? Защо си взем китпайр? Защото е най-якия от всички. Има шлък, който гори, меч и Окей, много къде е? супи. Балто, винаги имаш супи. Наблизо, много по-близо удар. Ще не почваш с меча да трепеш някой горящ. Значи, ставам такова С нейните. и... Почвай да трепеш цепи. Ей, значи, като оцелиш някой си става с нещо топка, се разменяте и затова искам да вляза в лавата и се разменя с някой. Като... Чуйте. Чуй, оле, съм то го убил. Не успях. Окей, по-трябва някой наблизо. Или после си седя вътре и ще чакам някой да дойде. Да ме бутне. Не, ето е. Бързо, бързо, бързо! Цели ли го? О, цели За го. малко умря, за да живееш де. И просто ме нападнаха. О! Не. Съм Соня да се ском. Почти го оцели. What? Не, what? Къде съм? Къде е бил тук? Но... Това беше тук. Окей. Лоба. Лата се пише на български. Лоби. Забравих. Не се пише така лоби. Да. Не знам как се пише лоби. Окей, следващия минигейм, който ще пробваме Кой? Skywars. Една игра ще направим на Skywars. Зато... Стана ли много дълъг клип? Аз не За да стане яко. Не. Сега е 4. Вие почваме. Окей, значи влизам тук и чакам някой да влезе. Да, аз се го помня. Чакам някой да влезе, чакам някой да влезе. И били на игра тук, където си някакъв моб и убиваш специфично хора, че да станеш друг моб. Не. Гадост. Окей, вече влезе, вече сме двама. Последен не бави. Искам само да го... Виждам, вече сме трима. Вече само инсей честове. Окей, само аз съм гласувал. А не съм картофчо. Изглежда си Васил картофчето. Не бе, картофчо просто. Оче, Просто картофчо. може да си купя това. О, имам. Имаш дървенките. Но яки неща си. Камера вече. И чантна даже. Знаеш колко да ми взима? 8,75. Това Но колко? това получи от Diamond меч. Камения меч тук е... Не е най-силен, ама е по-силен.
Значи тук си правим грейно дърво. И нападаме ония. Не си направиш нещо с крафтинг тейбъл може да си направиш. Защо ми е? Да построяваш брадва или други неща. Да можеш да си направиш каменна кирка. Тук защо има ли някой на ония остров? Не знам. Може. Поне тук ми е по-лесно да напусна острова, защото не е с... Откъде ме стрелят? Има. Там. Беше. Кой вече сме трима? Добра стратегия е стрела. Добра стратегия е стена срещу стрелата. Ще мога да го скоча? Ще мога да го скоча? Няма да мога да го скоча. Бегай! Ей, гаща. Никой няма. О, стрели. Вземи вече железния. Аз имам моя по-хубав. О, лук. Я виж железни колко маха. 8, 6. Как бе? Как то маха? 6. 8,75 то маха. Почти 9. Така са. Тук е имало някой. Има път. Баси, много сериозно. Махнявай. Педофила. Там би... Махнявай! Окей, вече сме двама. Двама. 2. Яко. Яко ли? Окей. Падах. Така. Така. Нещо по-ще отиме там, защото... 3, 2, 1, скок не. Не се скачам. То си мисля, че ще скачам. Да, мислих си. О, 2 плеера. Ти и друг. Ако той умре, ти печелиш. То му падне по всяко време. Вода. О, вода. Нямаме си вода. Така много добре. Може да... нещо да стане. Такова ми присня, че е тъмно. И може да е там да е клекнал някъде и да... Или ще му видиш името. Къде си клекнал, не му видиш. О. Всички честове бяха да се напълни. Това е много яко. Не, моето пак е в моето. Не бе за дърво. Чух някой. Я провери диамантения. Не диамантения меч, а каменния меч. Дали маха повече. Аз бих така... 8 и 75. Бих проверявал, ако има по-силни камени. Може. Така... Още би камен Като Hunger Games е това. Още яйца. О, златна права. Стакнах. О, вземи такова запалката да го можеш да го запалиш. Ако те нападне. Знаеш какво не? Няма го запаля. Какво? Да светнеш, мам. Не ще запаля дървото. Малекъв съм. Вода, ето за това ти трябва вода и сега вземи пак. Слезвам. О, трябва да се храниш, трябва да се храниш. Имаш малко. О, значи спълни едно пиле и го убие. Само ти нямаш печка. То тук, мога само да си посхабих яйцата, Василия. Ами те махат ли демиш? Да, мога бутнеш някой с тях. Яко. Аз първо игла размислих, че се бият с яйца, но то се оказва за една клеча. Пак ти казвам, че си. Окей, този къде? Той сигурно е забелязал дървото и се иди към теб. Но ясно. Ти нарочно ли го запали? Не. Просто е така. Ето го, ето го. Яйца. Вот за кого ще Не цели. О, той бил на моя остров. И е млок, не забравяй. Оле, с лука съм по-точен. О, той падна. Победих. First killer? Няма? Winner. Да, бе. Еми, това мисля да е за този епизод.
Абонирайте се, харесайте клипа, споделете го. Аз бях... Какъв бях аз, бе? Арми Геймър. Да. Аз бях Арми Геймър. И ще се видим в следващия клип.